Хемохим е хранителна добавка за възстановяване жизнената енергия, на имунитета, физическата издържливост при стрес и умора. Хемохим спомага за активиране на функцията на хематопоеза и регенерирането на тъканите на човешкия организъм. Патентуван е в Съединените щати като билков състав за подобряване на антитуморната активност, имунния отговор и хематопоезата на тялото и защита на тялото от оксидативно увреждане. Спирулина е функционален хранителен продукт с редица уникални и полезни за организма свойства и функции. Тя е източник на различни хранителни вещества, необходими за човешкото тяло, 18 вида аминокиселини, 15 вида мазнини, 13 вида минерали, 12 вида витамини, 12 вида антиоксиданти. Хората не могат да синтезират витамин С в тялото, така че той трябва да се набавя чрез храната. Въпреки това, не е лесно да се получи необходимия витамин С от храната, тъй като съдържанието му е малко и лесно се окислява, за да се консумира като храна. На места, където хората консумират повече месо вместо зеленчуци и плодове, е още по-необходим. Витамин С също освен това е необходим за усвояването на желязото и за образуването и функционирането на съединителната тъкан. Той също така действа като антиоксидант и е необходим за защита на клетките от свободните радикали. Този продукт на атоми детоксикира черния дроб, предотвратява рак на черния дроб, цироза, невралгия, световъртеж и повръщане, хиперхолестеролемия, омазнен черен дроб, киселини, хепатит, възпаление на жлъчния мехур, изтощение, антиоксидант, действа противовъзпалително, отпуска нервната система, помага при менструални болки, диабет, забавя стареенето, разтваря камъни в бъбреците или жлъчния мехур, прочиства токсините от черния дроб. Омега-3 е източник на незаменими масни киселини за нашето тяло. Тъй като ненаситените киселини трябва да идват от външни източници, омега-3 доставя ненаситените мазнини, от които тялото ни се нуждае. Съдържа икозапентаенова киселина и докозахексаенова киселина за поддържане на здравето на сърцето и намаляване на риска от сърдечно-съдови заболявания. Омега-3 на атоми подобрява неутралните кръвни липиди и кръвообращението. Функции на пробиотиците – увеличаване на полезните лактобацили. Предотвратява развитието на вредни бактерии. Подобрено храносмилане. За деца четвърт съше, за юноши половин съше. Пастата за зъби атоми перфектно се грижи за венците, укрепва и избелва зъбите. Ефективно освежава дъха, прополиса спира развитието на патогенни бактерии, предпазват от кариес и зъбен камък. Естествените съставки на органичната паста за зъби, включително зелен чай, правят зъбите по-бели и предотвратяват появата на плака. Високото съдържание на антибактериални вещества в прополиса подпомага заздравяването на рани в устната кухина и укрепва венците. Ароматът на цитрусови плодове ще ви даде усещане за свежест за дълго време и ще повдигне настроението ви. Четката за зъби атоми е ултратънка с тънък и гъвкав косъм, с заоблена глава, лесна за използване. Меките и гъвкави четинки ефективно отстраняват остатъците от храна дори от най-трудно достъпните места, осигурявайки усещане за свежест. Формулата на космите съдържа антибактериални мембрани от злато, които са ефективни дори когато четката не се използва и я поддържат чиста. Заоблената и тънка глава на четката улеснява миенето на зъбите. Помага за достигане до задните зъби за цялостно почистване. Дръжката е изработена от диамантено изрязани, екологично чисти компоненти, безопасна, не съдържа химикали. Луксозен комплект за дълбоко почистване и грижа за кожата, базиран на естествени растителни съставки. Включва препарат за почистване на кожата на маслена основа, почистваща пяна, пилинг гел, ексфолираща маска. Премахва грима и изчиства замърсяванията от порите, като същевременно увлажнява и успокоява кожата. Пяната премахва токсините и отпадъчните продукти от кожата. Пилинг гела прониква бързо и дълбоко в кожата, изпълвайки я с хранителни вещества, нежно ексфолира и омекотява кожата. Маска почиства кожата от мъртви клетки, осигурява еластичност и успокоява кожата, свива порите, придава здрав вид на лицето. Абсолют Сел Актив прави кожата по-млада, красива и еластична, като я зарежда с енергия.
Абсолют е козметика, създадена от натурални съставки, чиято основа са прясно набрани растения с високо съдържание на активни компоненти и ензими, осигуряващи бързо усвояване на съставките. Това е комплект луксозна козметика, който се основава на 6-степенна система за грижа за кожата. Технологията Cell Active бързо и ефективно доставя комплекс от необходими съставки за всяка област на кожата до проблемните зони. Absolute Cell Active Skincare печели наградата Sejong Grand King за най-добра патентована технология.